Здравейте! Изгледахме спектакъла на Катя Казакова с режисьор Милена Мат, Поклон, чупка, поклон. Как се усещате сега след него? Прекрасно. Малко дзен? Точно дзен, да. Кое най-силно ви направи впечатление? Много дълбоките препратки с учението, което всъщност ние с мои приятели изследваме. Докчен будизъм. Бихте ли го препоръчали на свои познати приятели тогава? Може би? Да? Да. Всеки ще се намери нещо за себе си, неща, за които да се размисли. Аз, например, го гледам за трети път и други неща видях сега. Със сигурност трябва време, за да осмислиш някои от нещата. Да, и би било хубаво да се издаде на книга, защо не да си ги прочете след това човек пак. Да. Да, и много добро изпълнение на актрисата. Благодарим много. Благодаря и аз.